Така хора, вече сме на майната си, в тази сграда на около последните етажи. Това тук е било в тази етажи. Това е... верно. Тук що видяхме басейна. Това било космоса. Тук елате към класницата. Ма за какво? Не искам класницата. Ба, GoPro-то ми се заради. 1%. Тук снимам. Как на 1%? Заради се на 1%. 1% е това. 41, беше 40. Как е? Как хора? Тук нещо... Да. Я в всеки случай си държа ножа. Ние беме... Айде нагоре и после надолу. Абе? Ами, тротките. Трябваше ги локне. Аз мой така да ги лакна тук. Добре, къде запомниш пътя? Моите може ма приложение. А там какво? Там отдема сграда? И ние бебе да седи тук. Не сме. Пак ми връща, няма смисъл. Няма те покажа, където ще сгорим. Ние тук дойдем. Ние тук дойдем на Джука. Това е кенефа. Ама не трябва да се снима. Ето тук хора ще видите това. Не дай. Некой се е бал и се е забавил. Добре, това смахме тук. Как се види да го противиш? Дай по-добре караме. Добре хора, и сега май ще излизаме. Надолу, И ще караме. Къде надолу? Тук. Давай. Дай, искам да видим мазето. Тук. Не си има мазето. Що? Имам запалка. Що? Не мазето, че се забудим. Ние не мога влизаме много надолу. Не, давай. Сега сме на тук. Добре, ай ходим към тротките, ако искате. Ай ходим към тротките, верно. Тук се да вие. Аз знам, шефе. Аз знам, не става, не се прави. Къде бе? Ще спрем до... Ще се коли да направи тази дупка преди малко. Бомбата. Некой друг беше направи. Ще ида към тротките. Що един ще дам с теб? Ама бомбата ще се забавя. Няма. Малко бомбата ги прескочи. Скарай. Аз ги дадям тук на кола. Това за всеки случай. Хора, тази сграда е много голяма, много трудно да се... Ще ги скара, бе. Хора, тази сграда е много голяма и много трудно са... Много трудно са такова целата. Тя е много голяма, това е университет било и... Изостава от 3-40 години. И това е много голямо, трябва да направим поне 2 часа видео тук да го експлорваме. Трябва да направим поне 2-3 часа видео да го експлорваме това. Колко това дълбоко. А там какво мазет? Ох! Джука, иди към тротките, аз ще остана тук. Иди към тротките. Некой дори с мен. Ма бомба, аре бе, брат. Как? Бабо, то бомбата се изпути. Не бе, тъпа. Що ми го не даде, бе? Измете я. Така хора, в момента гледате джуката и бомбата, как влизат в... Как го направи преди малко. Първия крак и после Помисли си, че намаря на дупката. Какво е басал ти го? Ще го качвам в YouTube. Дал съм го да го гледа кой ще. Гигето къде? Да ги да скочи. Гиге? Его е тук. Защо не приказваш, Гиге?
Аре, копи. Малко ненужен профайл. Не, бе. Еги, Сега отдете лек. то долу има хора, така че по-добре да им държи. Само ще ви кажа на нещо. Тротките ги нема. Базикам се, бе. О! Що? Дай на бомбата своите очила, я дадох че ги му. Каро. Дай на бомбата очила. Каро, За всеки случай, като излезем да не видим никой. Да, каската. Ще ни видят пак. Давай очила, но не познавам какво ще правим. Чакай да тебе да ги мана, бе! Дръж очила. Слагай. Да те е бол, негодника да те е бол. Еба ли майката на тротката? Дръжа. Когато гледам майна. Къде падна? Долу в трапа. Ти си най-непознат. Каква къде е? Долу, бе. Това я. Абе, това му... Къде сме чулата, бе? Ай, ге. Добре, е ходна долу. Ти си най-тафанар. Ма фани ги, бе. Искай да носи. Хора, сега отивам мъзата да си взема очилата. Това не знам дали го фанах на камера, ама... Чакай, тук мъзата. Може си толкова бен, бе. А това къде е? Кондом. Това некъде натам. Аре, бе, тук е светло. Ей, пускай лампата между светло. Вземете си фенерите. Бом, как бе, нали казах вземеш фенер, бе? Това е некъде натам, сигурно. Брате, баваш и се, бе. Трябва да натално. Няма вид. Това беше имаше много бокуци. Да мека или тук, или там. Така, да огледаме. Джука, какво трябва да направим? Не, тук на то друга, от друга страна. Добре, тук бе, трябва да огледаме. А уния се не загубят, Ето, папа, не викам. Уния се не затрият. Еге, бе! Намери ги! Хайде, намери ги, давай, дръпай.